Сега ще пускаме компа и 3, 2, 1. Йо! Не мога да повярвам! Здравейте на всички, аз съм HyperGVox. Добре дошъл в това видео. В този влог, както вече сте разбрали от заглавието, днеска най-накрая ще си взема моя новия и компютър. Ladies and gentlemen, ще направим първата поредица в този канал. Както вече сте разбрали от заглавието, днеска ще взема компютъра от еконта, дето поръчахме от DesktopBG. Защото нямам промокод, ако щях DesktopBG да направя промокод HyperG, няма да ли 5% отстъпка. Между другото, този компютър, аз съм ги избрал, доста отдавна съм избрал, но днеска най-накрая взема гейминг компютър. Най-накрая ще се случи в тази енергия в този YouTube. Така, преди да започнем това видео, ако е сторски и доста подобни хубави видеа, поставете по един лайк, абонирайте се за YouTube канал с камбанка. Абонатът беше за не за YouTube в телефоните. Ако сте гледали видеята или не сте се абонирали, може да се абонирате за YouTube канал с камбанка. Абонатът вече за YouTube. Обратно гледане, не е безплатно гледане, просто така да си нека да преминаваме с клипа. Айде. Айде, нашите. Тиеме при еконта. Ето, това вече е плика за парите и нямам търпение. Ама ще чакаме мега много хора. Спокойно. Yes, айде. Лаптоп беге. Е, това е. Нашите. О, да. Оха. Оле, май. Добре, бе, каквото е. Давай да го взимаме. Това сега е това. Захранваме. Така, следващото нещо, баба ми. Следващото нещо, баба ти нещо излиза. Но решихме да ходим на Етел и да си вземем iPhone 14! Така, дами господа, HyperGVox, както вече разбрали, че анбоксваме доста време вече, ще обещая, че да си взема още един такъв хубава кутия на Cougar. Да, между другото, това е кутията, надявам се да виждате. Е, това е Cougar MX440. Ако искате, може да спойдете ножката, ако искате. Аз, понеже... Може би ще ви ползвам кухненски нож и сега ще отваряме с вас. Така, сега, 3-2-1. Така, да не се нарязва кутията. Така. Оле, майко! Йо! Не мога повярвам! Его компа там! Добре. Така, много се съфрайзна човек. Три, така. Сега нека започваме с тази кутия на Cougar. Три, две, едно. Някакво листче. Сега ще покажа. И 3, 2, 1. Сега ще го ревю наскоро. Така, те сега ще пиша. Благодаря ти. Благодаря ти на избрания избор. Така, представяне. Така, това е промокод GDX2023. Сега ще покажа дизайна как изглежда. И 3, 2, 1. Айо! Не мога повярвам. Его, е това е снимката, бате. Дай с някаква веб-камера. Уа, това HD изглежда така. Гайс, нямам търпение, лад! Виж как изгледа дизайна на този компютър. Като си купувате в DesktopBG компютър на GDX, такава снимка. Такава рамка за снимка ще получите. И получите с като гаранционни или нещо такова. Може си използвате промокод GDX2023 и така 10% отстъпка периферия и за монитори. Точно така, като си вземете монитори, периферия, не подобни. И на DesktopBG ще ми помогне мене канала ви, ако... Даже има клавиатура, мишка, мале! Не бе, човек, не мога да повярвам. Това ще го паза. GDX е баси хубавото. Аз вече ще стана голям фен на GDX на хубави компютри. Като гледам някакви ревюта в DesktopBG, сега... Его, махам тук с тихта. Братле, за пръв път получавам хубави снимки. Е баси чувата. Така, сега ще отваряме. Оле, майко, не знам как се е фана. Е, това е компа, матко! Е, виж, преди си тията отрявам, е така вече да лека. Цено е като лица. Малко внимателно. Чакай. Ау, мале,
Чакай малко. Пен съм на боля, това е в колеса, чака. И най-накрая се деха и то, за играчи. Дай, сега. Сега ще отваряме. Еха, виж го. Ей го, компа. Нямам търпение. Сега почваме, нямам търпение да отваряме. И сега почваме, с компютъра да отваряме новия компютър. 3, 2, 1. Изненада! Добре, айде, момчета, момичета. Сега, мале. Тък му мирише, че е нов, братле. Наистина. Его и самия дизайн на този компютър. Има само 2,5 гига. Има, о, има на GeForce GTX. Това е RTX, между другото. За първ път така окотия, човек. Глей само. Еее! Виж, стикера на GTX. No way! Десто бега, ако гледаш, а вече ще е дивито така. Започваме да отваряме мотофолио. Оле! GTX компютър, между другото. Знаеш ли? Играя на игри на Roblox и почвам стрим, бе. Готово! Махнахме фолиото. Това е вече стикера на GTX. О, да. За първ път такова лого не съм виждал сега. Така, първото нещо сега. А, не ли още е тук на фолио, бе? Това е кутийката на захранването. Това е процесора и петичка. Ще паза, разбира се. Сега нека да оставим. Мия компютър, надявам се. Щях с някакви хубави ръкавици. Отваряме. Е това. Не знам дали как се вижда. Его компютъра, Кугър. Мале, за първ път такъв компютър не съм видел. Е това бепче. Дай да видим. Оле! Това е на някакъв продукт, ки пише. А, ще го оставим. Аз най-големия фен съм на Microsoft, между другото. Тук пише thank you. Оле, майко. Това е като карта. Виж, това е като игране на карти. Това е дуо. И остана вече i7-чка. Intel Core i7-чка. Процесора. Е, такъв англичански кабел, няма го ползвам. Ето го и европейски кабел. Да, европейски. Уууу, RAM памет. Даже вече е 32 гигабайта. Добре, митвам. Да, тук е нещо за сгубяване или за нещо. Захранването вече е вътре. 750 ватов. Това е кабелчето там. Така сега ще го пробвам, защото нямам как. GTX. Е, баси, е, виждаш ли? Виж как изглеждам. Нямам търпение, компютърчето е там. Ще едитваме, ще направим After Effects, интрота, минтрота. Мале, нямам търпение. Ето го, това е компютърчето. Сега ще пускаме компа и 3, 2, 1. Йооо! Не мога да повярвам. Вуууу! Виж как прецака всичко. Мале, рамта свети, вентилатор свети. Трите вентилатора са светни! Майко мила! Баси компютъра! Не! Братле, това вече почти 4000 лева съм купил. То бати компютъра! GTX евро, батко! Компютъра си е добре! Виж, нямам търпение! Сега, нека почваме. Аз стоим в моята стая и ще го включа след малко. Бате, виж как свети! А? Дай, сложи си някой продуктовия ключ. Сега ще видим дали ще е новият компютър ревю. И 3, 2, 1. Та-да! Ето го. Това вече е новия ми гейминг PC. Ево, това е вече гейминг PC. Оле, добре. What? Вече ми е в Windows 11, момчета. Мале! Коме? GeForce Experience. Тук можеш да се апгрейдвам, между другото, знаеш ли? Бате, смаш. Бате, знаеш. Оле, майко. Също нещо имаме проблем, че трябва да включа и има Акио, what? Сега може си промените цвета, what? За първ път тия неща се вижда, what? Това е на Corsair, между другото. Така, сега ще ползваме, рамта ще е. Сега ще покажа тук хард диска ми, иначе доста най-се компютъра. Ще изтегла всичко, сега, добре, сега вече ще е второто и първото. Сега на монитора ми липса да си взема тая мишка. Което ще е втората и клавиатурата, защото трябва да едитвам тъмнела ми. А тук ще работя. Имам проблем, трябва първото нещо, трябва да видим какво стане. Не, че хареса ми компютъра като цяло, виж го. Не е лошо. Сега ще покажа вече програмката. Това вече, тук май се вижда, че е синьо. Компютъра е инсейн. Инсейн, човек. Сега ще изтегла почти всички работи. Първото трябва на компа. Трябва да слагам само това. VP-Link. На стария компютър. Това вече е стара компютър, така че нещо някакъв тъмно да направя. Да, ето го. Това вече е без доста яко, нали? Новия компютър вече работи с банграуда на GTX. Аз съм голям фен на GTX на Desktop BG, за което голямо евола. Еволата, че сгуби компютъра на... Ево за сгубяването, е много хубаво. Значи мисля, че RTX 4070 е бати новата видеокарта, която аз съм видял. Значи стария компютър трябва рекавър на всичките те работи и първо
защото трябва да трябва почти всичко да така. Трябва почти всичко да рекавър на всичко на. Защото вече имам 2 пъти 2 терабайта хард диск. Не съм представил какво подявлите се случи това, момчета, момичета. Вие сте бахти хубава. Не знам дали как ще стане това нещо, но компютър е най-якото. Иначе, както вече сте видяли от предното такова видео, както вече сте разбрали, вече имаме на писче на Когър, една хубава кутийка. Видя на компютъра не съм видял сега. И просто лад. Сега отиваме вкъщи, трябва да я рекавър на всичките тези работи веднага. Стария компютър, ама или няма да продавам, или не знам, но ще видим, но просто да. Плюс това ще изтегла Photoshop, After Effects, Premiere Pro. Също е кепкът, но няма ползвам и филмора също. Няма ползвам филмор, защото няма смисъл. Нали? Защото трябва да едитвам почти всички хубави видеа хора в HyperG Vlog. HyperG Vlog, HyperG, всички YouTube канали ще и ще има. И спият дартовете, трябва имам си. Отиваме пак вкъщи и приятно гледане и само викам така да говорим. Еми, добре, може. Първото нещо ще изтегла Fortnite CSGO. Аз вече теглих Roblox, така че може да направим един такъв бенчмарк и трябва да изтегла някакъв Afterburner на MSI. И доста всичко, така че да, сега напредваме. Ето и резултата на нашия сетъп. Това вече е най-светените вентилатори в HyperG. Тези вентилатори, ако искате, може да се смените каквито цвет. А, човек. Маля, как съм го изключил? Кога стана тук? А, добре, сега ще пуска на компа. 3, 2, 1, бам! Ето го. Сега, може смените на бяло, на жълто имаме, на синьо, което е хайпърджийското. И имат си други някакви, някакви по-различни цветове са най-хубавите. Ей, те цветове са най-кефните на вентилатора. Виж как се върти. Уау, това беше яко. Това е феднато. Нещо такова. Добре. Така, това вече е червено на Shadow Hex. Червеното на Shadow Hex. Да, ще стои не така синьо. За толкова, за съжаление. Ето го сега ще покажа. Ууу, да. Между другото име и... Това вече е GeForce RTX. Мисля, че беше 4070, но видеокартата е insane. 4K лева. И така, това е стикера на GRX. Ето го, стикера на GRX. Това е 750 ватов, май беше, на Tough Gaming. Иначе на Tough Gaming, не съм голям фен на Tough, но иначе съм доста доволен, че имахме хубави компютри. А така, дано този компютър няма да има някакъв прах. Така, това е на BQAT. Иначе аз съм фен на Cougar от доста време. Сега ще видите, да. Компютъра инсейн. А сега ще покажете още един път. Компа е топ. Компа е върви много добре. Ами, както виждате, работим само със този монитор. Мале е много файва като на Shadow Hex, човек, не се бъзикам. Е, нали? Да, вижда се така. Окимчета, ето го и самия сетъп, както вече разбаля и така. Това вече е краят на клипа и както вече разбаля, е това е бангграунд на GRX, между другото, защото ще е много яко. Това са виджетите от Windows 10 към Windows 11, ето го, това вече. Новия компютър сложиха и тия виджетове. Така, имаме в на компа, но така че това ще е, знаеш колко, това ще е голям край на този компютър. Този компютър ще е много голям край, между другото, че този компютър, колко толкова много време, който ползва, който не ползва, вече компа е, вече е наш. А другия компютър трябва да вече най-накрая да трясти почти всички работи. За сега трябва всичко да се изтрия, да пазим по всяки файлове там, така че и така. Рамта по така IQ, всички знаете, ако си купувате от рамта на Corsair, се лъжа. И да, сетъпа е нега яко, наистина. Ами, най-накрая да казваме голям чао-чао за стария ми компютър. Беше long day. Най-дългия ден, който ползвам този компютър от една година, три и после през декември съм преинсталирал всичко в компютъра. Компа ще каже чао-чао. С Богом, компютър. Тази кутия е 2019 и 2023 година. Сега вече ще е голям край. Чао-чао компютърчо, стария компютърчо и надявам се да ви харесате. А на новия комп ще е ново начало, надявам се. Музиката.
ето го и компютърчето. Сега това вече е Microsoft Edge и да. Ето го, сега ще покажете тук с файловете, майловете. Сега ще се задобия тук. Сега ще влезна в файл Explorer. И така, това са двете неща. Първото нещо трябва да направя на диск. Не, диск, чакай, да, тук пише диск. Така, може би ще пише диск или не. Може би create format диск. Ако сте купили някои от новите SS, NVMe-та, SSD-та, това е. Трябва първото нещо, че... ето го пише, че е C-то. Така, значи това е вече C-то. Трябва е D-то, чакай. До сега ще направим на Simple Volume. Това вече е 1 терабайтов е това. Така, сега ще направя на E. Добре, трябва да махна USB-то. Ей, по този начин. Така, New Volume Again. Сега се слагаме. Така, това вече е SSD-то, както виждате. Така, цъкате Next, аз ще направя така, Local Disk, така, цъкам Finish, сега ще, ето го, това вече е Local Disk, двете са Local Disk-овете, сега ще оправям всичките тези работи на Windows-а и готови сме за разпродажба. Хора, благодаря за цели големите години, които този компютър едитвахме, цъкахме много игри и HyperG стария канал беше така с този компютър още и 2.9 и така, искам да ви кажа, че Почивай в мир. Компютъра, вече ще казва, голям почивен мир. Този компютър и този кутия, вече е този компютър. Беше 2019 година, мисля към 800 лева беше преди. Беше с частите през 2021, който се подобрих частите на моя компютър. И благодаря ти. Почивай в мир на този компютър. 2019 и 2023 година. Благодаря ти за изключителния пълен спорт на този канал. Благодаря ти. Хора, надявам да ви харесате и новия компютър, който малко да направим едно такова ревю, което е unboxing ревю на моя нов компютър. И сега ще покажа PC specs почти до края на клипа, но сега малко... Ей, сега ще видим какво. Между другото, още един път ви казвам, пучаве в мир на този компютър! Този компютър е не е зверски, не е теотрицки. Бам! Хора, няма да хвърля компютъра, ако няма. Хора, благодаря ти, че ви гледахте и надявам да ви харесате видеото. Е така, това кутията мисля, на Cougar MX, сигурен май беше. Харесваме кутията на компютъра, но ме кефи. Видеокартата там. Чакай една секунда. Моята видеокарта RTX 4070 нещо не работи, какво стана? Хора, само това забравя, ако искате на клавиатурата, на клавиатура ще цъкате, както беше да разбале. Най-накрая имаме и Fan Speed Target, ако искате да мога да направим на 62. И така, не е зле видеокартата като цяло, просто ако направя Voltage, да си покажа как изглежда. Добре, така, както беше да разбале, компютъра е добре. Сега ще намаля към 63-ката. Аз няма да намаля 65, но така че 65 са като на... Това е най-силната видеокарта. Ако условите Fan Speed, то става като пръхосмокачка. Разбирате ли? Няма как, виж какво става така. Иначе видеокартата се вижда доста добре. Иначе видеокартата е лот и правя, защото е са най-хубавите видеокарти в България. Най-хубавите видеокарти, RTX-а си е по-хубав. Така пише Fan Speed, така пише. Мога да направя Fan Speed, като на пръхосмакачка, както виждате. Тук пише на Fan Speed, тане на 6, на 3000. Сега ще намоля към на 55 или на 50. Още един път, сега ще направя на 50. Значи върви хубаво, видеокартата върви. Тук пише CPU, че е с Voltage, но сега ще пробвам на този скен как изглежда. Ме интересува скенинг, но ми харесва. От хората. Благодаря, че ви гледахте. Ако искате още такива доста подобни ревюта като компютър или този, поставете по ни лайк и абонирайте се за YouTube канала с камбанка. И така че ще се видим в следващото видео, когато ще кача нов готин контент. Ай момчета, момичета, и сте ми в следващото видео, гайз. Айде!